Добавянето на адрес става изключително лесно, като първо избираме град от номенклатурата, след което избираме квартал. За по-лесното търсене може да изпишем първите няколко символа, което ще ни отсее само резултатите, отговарящи на това условие. Улицата се изписва със съответните условности. Така, например, резултатът от търсенето на улица Христо Ботев ще е различен от резултата от търсенето на булевард Христо Ботев. Информацията за точния адрес на имота не се публикува никъде и е видима само в рамките на агенцията, съответно от потребителите, които имат права да преглеждат тази информация. Когато сме в режим на карта, с десен клик на мишката може да преместваме картата, а с ляв да посочим точното местонахождение на имота. Допълнително с инструмента в ляво имаме възможност да приближаваме или отдалечаваме картата. След като сме избрали точния адрес на картата, виждаме и GPS координатите на имота. Това е точният адрес на имота, който е виден само в рамките на агенцията и се използва за позициониране на имота при търсене в режим на карта. Ако искаме да показваме адреса, например при публикуване в порталите или в мрежата от агенции, трябва изрично да го позволим, избирайки опцията "Да" от долната част на екрана. Следва да изберем някакво приблизително местоположение на картата. По подразбиране се зареждат същите координати, които може да публикуваме в случай, че имаме ексклузивни права за тази оферта. В случая, в който не притежаваме такива права, е хубаво да публикуваме приблизителни координати на имота, като кликнем на някое съседно място. По този начин няма да покажем точния адрес, но ще подскажем на бъдещите ни клиенти приблизителния район на имота.